thought. Аз съм Ольга Тракиева, следват новините на телевизионен канал Каварна САД. Предлагаме ви най-важното, най-актуалното за последните 24 часа. Пореден граждански протест в Каварна. Дистрикт гувернерът на Ротари Атанас Атанасов бе на официално посещение на клуба в Каварна. Предстоящо заседание на Общински съвет Каварна. 22 февруари, денят на скаутите по света. От Енергопро отчитат намаление на сметката за февруари. За трета поредна вечер центърът на Каварна стана място за изразяване на позиции. Мълчаливият протест на група граждани в сряда вечерта, изразяващи несъгласието си с начина на управление на общината от страна на кмета Цонко Цонев, получиха в отговор граждански протест срещу действията им и подкрепа за Цонев. На практика, след като Каварна се включи във вълната от недоволство срещу високите сметки, по-късно от другите градове в страната, снощи се обособиха два протеста пред сградата на общината. Множеството, защитаващо Цонев, започна да се събира пред арт-клуб Ретро, може би час преди обявеното време за начало на протеста. Скандираше неуморно и издигаше плакати и лозунги в подкрепа на кмета. По думите на организатори и участници в инициативата, протестът е граждански, а не ръководен от политически партии. Взелите думата и справили се да говорят пред присъстващите, подчертаха, че тук са като граждани дошли за да подкрепят законно избрания кмет на Каварна. Бяха поискани оставки на общински съветници, които според протестиращите трябва да понесат отговорността си заради бюджет 2012 и за това, че постъпват нечестно, като използват кризата за лични цели. За високите януарски сметки на Енергопро не се заговори. Добрията, добрите взаимоотношения и винаги да бъдем заедно срещу несправедливостта. Но в дадения случай всички заставаме зад нашия кмет. Да, ние също всеки от вас плаща тежки суми за това. Това е нормално, но това не зависи от нашия кмет. Най-важното е да сме обединени и да сме едно цяло. Какво направи Цонко от Каварна? Здравеопазване, образование, инвестиции, инфраструктура. Всичко това през последните няколко години. Какво направи РДС за Каварна? Най-вече по тяхна вина. Една година нашата община работи с една минимална част от бюджета. Заради тях пострадаха културата, туризма, образованието и здравеопазването. Спорта, да. Нека не допускаме това да се случи. Ние трябва да се организираме и да поискаме техните оставки като общински съветници. Друга огромна тяхна грешка. Това, че поискаха и слава Богу, че не успяха да променят имената на местности. Какво е направил Цонко Цонев за нашия хубав квартал и за нашия хубав град? Единственият кмет, който отвори широко вратите за ромското население, е кметът Цонко Цонев. Искам и някакво друго да подчертая. Нека някои други политически сили да не използват интриги. Вие виждате какво става в момента в София и Варна. Ние няма да го допускаме това нещо в Каварна, защото ние искаме мир, искаме живот, искаме нашите деца да живеят свободно. Искам да говоря истината, защото съм изправен пред вас. И затова искам винаги да поддържаме тезата. Ще подкрепим ли Цонко Цонев до края? Живеем добре в този град и много други ни завиждат, защото имаме кмет, който направи Каварна известна рок столица, импортна столица, културна столица.
Искам да попитам какво представителите на РЗС направиха за тази община. И що? Този, който работи, може и да е грешил, но този, който нищо не прави, той не греши. Трябва да подкрепим нашия законно избран кмет да върши работата си и да се грижи за нашия град. Да се случват хубавите неща. Пред насъбралото се множество протестиращите изтъкнаха много от заслугите на кмета, който вече трети пореден мандат печели доверието на каварненци и хората от селата. От своя страна, кмета на общината Цонко Цонев даде отговор на групата от няколко човека, протестиращи вече втора вечер срещу управлението му. Аз поемам отговорността за всички улици, канализации, водопроводи, болницата, училищата, детските градини, асфалта, за европейските проекти, за изпълнението на доброто през последните 10 години на бюджета ни, за спорта, за културата, за всички огромни събития, които са били и които ще бъдат в Каварна, наистина поемам отговорност и за тях съм много виновен, че в Каварна нямаме дупки, че в Каварна хората живеят по-спокойно, че в Каварна хората се пращат децата в хубави детски градини, в хубави училища, че ги учат добре, читалището не е перфектно, в селата също сме направили много, там не искам да изборявам всичко, така че наистина поемам отговорността. А пък ако бяха казали нещо конкретно, ще да ви кажа аз какво мисля. Но в сравнение с тези 10 човека с нощи, виждате тук само за няколко часа, само за няколко часа, колко хора събраха, представете се, ако това беше организирано няколко дни. Така че тези там, които се крият и дори не се казват мнението и какво искат да кажат, за мен са едни страхливци, които излизат, използват, яхат протеста и нека не излизат пред хората да кажат първо, второ, трето, това ни харесва. Не да ми стоят тук като мумии. И да... Не да знам. Еме, вижте, краищата няма лисици, пепсита, швепсове, там и разни други, те да ме определят да дават оценки. Какво са направили те за Каварна? Какво е направил Кръстев за Каварна? Освен интригите и злобата, която са сеят в града ви, отреза се. Какво са направили те? Нещо, една къщичка направили ли са за тичанца на децата да слагат тичанците? Нещо направили ли са реално, освен плювките, мръсотията в целия град? Те са хората, които вкараха омразата, а ние са правили един бире митинг. Ще чуете хората, които се изказват, ще се кажат нещата. И според мен малко се пообъркали, но хората в Каварна не се бъркат. Цонев заяви, че подкрепя исканията на всички хора, вдигнали се срещу високите сметки за ток. Не бяха допуснати конфликти между двете протестиращи страни. Според официално съобщение в неделя, 24 февруари от 10 часа, на градския площад в Шабла се организира протест срещу лошите условия на живот,